Здравейте хора, аз съм Алекс. Това е един туториал на Minecraft, как да изкарате лесно и бързо диамант. Правя ви, аз взех 9 диаманта, даже търсим повече. Това е готовото. Много диаманти се изкарват за... Аз изпълних един час за 15 минути. Няма и толкова. Да, и трябва първо TNT. Тестове. Наистина сам. Задължително трябва да се подам, защото ако не ви... Само да имате късмет да ви се получи. Но да ви върви по. Инчест. Някъде по мене. Правите си е така под форма от обсидиан. И толкова малко. Аз съм дал толкова малко. От тези диаманти. Не искаш. Имаме TNT. Направим това нещо. Отваряме честа, слагаме го и почваме да цъкаме да спамяме единици.